Здравейте, Twitch маняци! За тези от вас, които посещават канала ми за първи път, това е канал само и единствено за риболов и всичко свързано с риби. Скоро правя 1500 абонати, както ви обещах, ще има giveaway, ще има награди. Наградата ще е Fish Black Minnow, цвят Orange. Избрал съм номер 2 като най-универсален цвят Orange, с който напоследък хванах доста риби. Ето какво представлява комплектчето. Двойката. Имате силикон, оранжева глава, оранжев силикон и оранжево резервно тяло. Всички знаете какви са качествата на този силикон. Наистина е един от най-ловистите силикони, правени някога. Свърхмек и подводява рибите. Избрах да подаря на някой цвят оранж, защото последните пъти просто ги смазвах на него 4-5 риболова. Убих штуките на ето този, това е 16-ката, размер 6. На него му слагам кукъл долу. Имам и 12-ка, 9-ка, който всъщност ще подаря на някой от вас 9-ката. Става перфектно за штука, костур и бас. И 7-ката, който си е изцяло костурски, но и на него хванах щупле. Моя не е с оранжева глава, защото не е взиман комплект. Най-оферта е да си вземете глави отделно, куки отделно и тъба отделно, така имате няколко силикона и ви излиза пълна сметка. Цял този цвят го имам от доста време, нямах му кой знае колко голямо доверие, въпреки че ми казаха, че лови. Един приятел хвана на него дори и бабушка, гледам, че ловът и кокали си. Един месец мятах за штука, без особен успех. Говорих с един тападжия, който изкара едно щукле, силно ме впечатли, че той върна штуката обратно. Отидох при него, заговорихме се, поиска да види какво имам в кутите и ми каза да метна ето този големия оранжев. Помислям, за тия малки щуклета този голям силикон, сигурен ли си? Той ми каза тествай. На второто мятане хванах една штука, след половин час още една и от тогава вече доста често лове с него. Искам да благодаря на всички от вас, които си закупиха Twitch тениски, които си закупиха костурски метър, пастървов метър, взеха си стикери и така нататък. Това помага много за канала ми, това помага да ви правя все по-готини giveaway и да се развиваме заедно. Много ви благодаря. Това означава много за мен. Ето и правилата на giveaway. Трябва да сте абониран за канала, разбира се. Ако сте вече абониран, натискате камбанката и пишете отдолу в коментарите под клипа: натиснах камбаната, изритах камбаната, щупих камбаната или нещо друго. Миналия път имаше доста идейни. Ако сте направили и тези две неща и вече сте абониран, вече сте натиснал камбанката, просто ви остава само да напишете коментар. Коментарът ви е вход за участието, така правят томболата. Двама победители, първият избран печели Fish Black Minnow комбото. Втория също печели. Избран печели бутилка на Twitch Fishing, костурски метър на Twitch Fishing, лайтърски, който е 37 см. Фейк метър, който е уж 50 см, а всъщност не знам дали има и 20. Ето сега ще го премерим. Да, точно 20. Да си снимате прозрачни костурчета и да лъжете приятелите, че изглеждат, че са по 30-40 см. Просто за забава. И един фейк пастървов метър. Пастървов метър, който всъщност е до 60. На оригиналния метър на 55 давам награда. Вече две награди взеха, два воблера си заминаха. Мисля, че едно дуло и една ръчна изработка на AdiWords. На този съответно няма да дам нищо. На оригиналния метър тук има купичка, а тук има само логото на YouTube. Този просто е за шеги с приятели. И стикер, т.е. втория печели 3 метърчета, стикер и бутилка. Следващия giveaway ще е на 2000 абоната. Движиме се доста бързо, до 1500 стигнахме така че продължаваме напред, приятели. Първо движим се нагоре, доста добро темпо, за което много ви благодаря, признателен съм ви и ви се радвам, че клиповете ви харесват. А на тези от вас, които не ви харесват, ще се постаря да ви харесат, ще се постаря да ги правя все по-добри и по-добри и по-интересни, разбира се. Абонирайте се, натиснете камбаната и напишете коментар. Споделете това видео във Facebook на профила си на инстанат си, ще съм ви много благодарен. Ало? Ало? Четири чашки. Ти... къде си са? При Адасчето. Добре, виж за метални поводи, ако има хубави, вземи 1-2. Ай, че правим клип.